Pivot таблица и създаване на справки. Нека да отворим пак файла Excel, листа читатели. В листа имаме списък от около 400 читателя, за които имаме читателски номер, име, пол, населено място. Населените места, освен Пловдив, има и няколко села като Ягодово, Белащица, Труд и други. И представете си, че всеки месец се налага да даваме справка по колко мъже и колко жени от различните населени места имаме в библиотеката като читатели. Разбира се, в библиотеката те може да се разделят и като пенсионери, безработни ученици и всичко това в някаква колонка трябва да е описано. Но подхода, по който ще дадем бройките, е следния. Просто започваме да броим в колко реда имаме буквата М и съответно Пловдив. След това за Ягодово броим в колко реда имаме М или Ж и на едно листче отделно записваме тези данни. При едно такова броене в рамките на половин-един час може да се справим, но вероятността да сгрешим е голяма. Също така можем да ползваме филтри, да речем да изберем последователно хора, да речем мъже и жени или населени места, но пак броим на ръка и вероятността да сгрешим е голяма. На помощ ни идва един от най-силните инструменти в Excel, това е пивот таблица. За да създадем хубава пивот таблица и въобще за да може да създадем такава таблица, ние трябва да имаме списък, в който на първи ред да има заглавия на колоните, тези клетки да не са обединени и надолу по колони данните да са еднородни. Тоест, пол, мъж или жена да бъде изписано само с една буква М, да речем на български, или Ж на български, за да може Excel да преброи тези уникални букви. Също така, населено място Пловдив да е изписано точно Пловдив на кирилица. И нека да вмъкнем една пивот таблица или тъй наречената обобщена таблица. Раздел Вмъкване. Първият бутон Обобщена таблица, натиснете върху самия бутон, горната част на бутона. В този случай се появи прозорец и върху нашата таблица с пунктир е оказано какво е разпознал Excel. Погледнете първи ред го разпознава като заглавен ред, т.е. има два пунктира и след това е разпознал таблицата до края с всички данни. Важно е да проверим дали наистина прочита всички данни, за да не се окаже, че част от данните не са прочетени и резултата ще е грешен. С натискане на ОК се появи нов лист. В нашия случай той се казва лист 2. И в този лист в лявата част има една картинка, а в дясната част има един панел на обобщената или пивот таблица. В този панел е важен списъка с полетата отгоре. Забележете, тези полета са имената на колоните и долу 4 прозореца за данни. Нас ни интересуват горе в дясно прозореца, този е по колони, долу вляво по редове и накрая този, който има сигма или стойности, където се сумират нещата. По същество пивот таблицата представлява двумерна таблица, в която се търси еднаквост на отделните елементи в редовете. И нека набързо да направим нашата справка. Вижте колко бързо ще стане. Взимам населено място, просто хващам реда населено място и го провлачвам бавно и внимателно по редове. Вляво се появи етикет на редове и уникалните населени места. Съответно, взимам пол и го хвърлям по колони, етикети по колони. И се появи една двумерна таблица. Значи, по редовете са населените места, а от двете колони Б и С са съответно жени и мъже. Подреждат се по азбучен ред, затова първо е Ж. И накрая трябва по някакъв начин да сумираме тези стойности. Ако въведат телефон, който е цифра, или пощенски код, който е цифра, той просто ще ги сумира. Ако таблицата беше свързана с обороти или време прекарано на компютър, просто ще да ги сумира.
В нашия случай таблицата е свързана с броене на хора. И когато имате хора или някакви дейности и искате да ги броите, най-добре е да вземете името, защото имената са уникални и те се броят и на всеки един човек има име. Ето, хвърляме имената в сума в стойности. И резултатът е готов. Погледнете, от Белащица имаме 2 мъже, от Белозем 1 мъж, от Пловдив 209 жени и 190 мъже, общо 399. А от Крумово 2 жени. Абстрахирайте се от това, че колоните са с различна ширина. Пивот таблицата може да се форматира, да се настройва, но целта е да видим как лесно може да се прави справка. Всяка една справка се създава в отделна пивот таблица. Както виждате, в лист 2 се появи нова пивот таблица и когато ни трябва друга справка, просто се връщаме в файла, маркираме някъде, кликваме някъде в данните и вмъкваме нова обобщена или пивот таблица. В този случай ще се появи лист 3, в който можем да направим подобна справка или същата справка, но разместена. Да речем, пола ще го сложа по редове, населеното място по колони и името ще го хвърля в стойности. В този случай пивот таблицата не е много удобна, защото тя е широка, тъй като населените места са няколко и по този начин става широка таблица, която не може да се отпечата на един лист. И какво бихме направили? Просто ще разменим тези жълти полета. Ето, хващам населено място и го хвърлям под пол, хващам пол и го хвърлям горе в етикети в колони. И стана същата пивот таблица. Но силата на пивот таблицата е, че може да прави и допълнителни разбивки. Видяхте ли преди малко, когато двете полета бяха в едното квадратче? Ето, взимам пол и го хвърлям под населено място. В този случай нямам колони, имам само редове. И погледнете, в Белащица мъжете са 2, общо са 2. В Пловдив жените са 209, мъжете са 190, а общо в Пловдив са 399. Тоест тук имаме разбивка, в която имаме първо населеното място. Разбира се, те могат да се разместват. Взимам населено място и хвърлям под пол. И в този случай направихме разбивка по пол. Жени, мъже. Съответно, жени от отделните населени места и мъже от отделните населени места. В този случай имаме сума само на жени и мъже. Нямаме общи суми, да речем, на Пловдив или другите населени места. По този начин може да правим различни справки. Както виждате, за секунди се прави една справка, която би ни отнела часове. И създаването на пивот таблица по-скоро зависи от вашето въображение, а не толкова от знания и умения. Би било много добре да направите различни варианти с различни полета в различните квадратчета долу, така че може да се получи справка, която не бихте очаквали да имате. И накрая, в пивот таблицата, ако променим броя читатели или изтрием някой, добавим, се връщаме в самата пивот таблица и в режимите опции настройка имаме един бутон обнови данните. Тъй като пивот таблицата взема доста ресурси на компютъра, не винаги тя се пресмята автоматично. Добре е да натиснем един път обнови, за да може да се пресметне автоматично.